Здравейте, аз съм Драгомир Симеонов, това е моето студио. От цял ден пускам музика и знам, че когато се създава музика и си сам, е много трудно. А, мисля, че съм сам. Това си е моето студио, аз съм Драго Симеонов и по цял ден пускам песни в пълна самота. А, мисля, че съм сам. Това е моето студио, аз съм Драго Симеонов, работя в радио и по цял ден пускам музика. Да, забелязвам, че не съм сам, видях ви още преди малко. Не е хубаво човек да е сам, дори когато пуска музика, а не е хубаво да е сам и като прави музика. Добър вечер, дами и господа! Аз съм Драго Симеонов и за мен е удоволствие да ви представя новата песен на Славин Славчев «Да не сме сами». За този проект стои един изключителен екип, който е с огромен ентусиазъм прегърна предизвикателството да твори. А творенето винаги иска много. Много енергия, време, емоция, любов, душа. Много от най-ценното, което имаме. Те го дадоха. Хвърлиха се смело да създават. Да излеят една светлина в ноти и да откликнат на потребностите от изкуство. За да не сме сами. Цял екип стои зад това, кой от кой по-готини хора, значи Славина, автор на текста, автор на музиката Иван Христов, сега другите ги прочитам, за да не пропусна някой. Песента е записана от Иван Христов, синтезатор и тромпет, Ивайло Звездомиров, бас-китара, Ангел Дилгеров, китара, Теодор Янков, барабани, Иван Боруджиев, саксофон, Станислава Христова и Мариела Петрова, бек-вокали. Всичките ги познавам. Готини хора. Продуценти, аранжимент, Vintage Music Box, Иван Христов, Ясен Велчев, Ивайло Заздомиров, Теодор Янков. Ето това се нарича екип. Аплодисменти за тях. Yeah.
казват, че цялата истина може да бъде намерена в музиката. Да не сме сами е търсене на личната истина. Полет, в който ти избираш посоката. А пътуването е вълнуващо, отвеждани там, където са заровени дълго търсени отговори. Видеото към песента обогатява емоцията на преживяването, в главните роли са Славин Славчев и актрисата Анелия Мангарова. Видеото е реализирано от екипа Диди Анакиева, сценарий и режисура, Кирил Илиев и Йордан Михайлов, оператори, Димитър Андреев Лаури, монтаж, Pro Camera Rental, Спартак Боянов, ефектно осветление, Арт звук и светлина ООД, Велина Павлова стилист, Десислава Колдова, грим. Приятно гледане! Без капка свят.